Hotspot! Здравейте, това е Hotspot CDTV, ние сме в Playground. Как се казвате? Андрея. Жени. Мила. Георгто. Много сте хубави момичета. Мерси. Ти си много готин също. Си. Добре, коя песен си избрахте? Cheers на Риана. Кога ще поздравиш нея? Теди и Ана. Ти кога ще поздравиш? Ана. Ти? Ана. Ти? Ая. Ана, Ая. Коя е Ана? Ами от нашето училище. Къде е в момента? Еми някъде тук в мола. Ая, коя е? Сестра ми. Теди? От тях. От тях си е. Да. Добре, гледате ли X-Factor? Да. Кой ви е любимец? Богомил. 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 Нито един. Не го гледаш? Добре. Кой ти е по-любим, Богомил или Рафи? Рафи. Рафи? Рафи. Какво ще му пожелаеш? Да спечели. Ти на Богомил? Да спечели. Спечели Рафи ли? Не, Богомил. Ти? Ми да спечели, защото е най-добрия. Добре. Много ви благодаря и пожелавам много хубав ден. Мерси. Чао! Hotspot!